Открих я за себе си съвсем случайно, преди 3 месеца. Попитаха ме, знаеш ли коя е Яна Язова, а аз погледнах озадачено. Спомних си само, че в книжарницата съм подминавала книги на автор с подобно име. Затова отговорих съвсем простичко. Писателка. Друго за нея не знаех. За да разбера повече, направих най-лесното. Проверих в Google коя е Яна Язова. Статия след статия не можех да повярвам каква драматична човешка история чета. Хвана ме срам. Как е възможно да научавам коя е Яна Язова чак сега? Наистина ли се е случило всичко написано за нея? Защо за мен тя е била непозната? Къде е била скрита тази съдба? Кой скри Яна Язова? Знаете ли коя е Яна Язова? Нямам никаква представа. Не, или не се сещам в момента. И аз също. Не. Ами тя, ми не знам коя е Яна. Не, всъщност... Знам, че на един от поетите. На поетите, ама точно са не мога да се сета. Пруга. Или самата тя е поетеса. Ми, всъщност, не. Не, не знаем. Не. Ами аз не съм от тука и не. Обичам от чета, обаче не съм я чела. Не, Иван Вазов, може би. Яна Язова. Не, значи нещо бърка. Съжалявам, не малко се. Ми, знам, че е поетеса. И какво друго знаете за нея? Еми, айде да се ограничим с това. Не беше възможно да се огранича с това. Историята за Яна Язова провокира толкова много въпроси. Отговорите не можех да открия сама. Яна Язова е много известна българска писателка. От 30-те и първата половина на 40-те, при това тя не е просто и само писателка, тя е публична личност с всъщност доста противоречиво битие като медиен образ. От една страна е изключително красиво лице. Художница я рисуват, Андрей Николов вае главата и наистина е много-много популярна в тогавашна София, част от Софийската бухема. По-тресно е, че след 44-та година от това битие не остава и следа. Не остава и следа. И чак до 80-те години на 20 век за Яна Язова никой не си спомня и никой вече не говори. Тя е изведена на сила от публичността, с ясното съзнание, че чудесна извадка, тя е концентрат на всичко това, което е била България, България на културните, на пишещите хора от 30-те и началото на 40-те години. От Яна искат едно по поводно стихотворение и това е шанса да признае, да наведе глава, да приеме новите условия на играта, новите правила на играта. Тя отказва да го направи. Отказва да го направи. В резултат на което и се пада абсолютната изолация. Този нейен избор, това нейно решение е особено респектиращо. Защото е героически жест. Знаете ли коя е Яна Язова? Писателка, да. Какво друго знаете за нея? Починала при неизяснени обстоятелства, доколкото си спомня. Писателка. Трагично... С трагична съдба, много красива, много талантлива и чувала съм, че някъде се е загубил един неен роман за Левски. След смъртта на Яна Язова, в София се разпространява слух, че е написала роман за Левски, но книгата ще бъде публикувана под чуждо име. Литературният изследовател, а тогава млад журналист, Петър Величков, тръгва по следите на изгубения роман. Веднага след смъртта на Яна Язова, намирането на трупа, по-точно, тогава е направено разследване и се оказва, че разпитвани са пожарникарите, които са влезли в жилището през балкона, щупвайки балконската врата. Те са намерили вратата с вътрешни ключалки, всички отключени. Тоест някой е бил вътре и излязъл. А самата Яна Язова е намерена удушена на леглото с халата ѝ и в доста напреднало
състояние на разложение. Там намират черновите на нейните неиздадени романи. Именно по тези чернови в Държавния архив, които и днес се съхраняват, в фонда на Яна Язова, аз успях да разчита всички нейни творби. И това са Левски, Бенковски, Шипка, Александър Македонски, Соления залив и едни нейни афоризми, които излязоха заедно с афоризми на Александър Балабанов в един том. В края на краищата, след големи брожения в писателското кафене, един ден, когато аз отидах на работа, отдолу се обадиха и казаха: Другаро Петров, това е фамилията ми, слезте веднага на пропуска. И когато аз слезах долу, видях двама човека доста едри, които директно ме хванаха за мишките и казаха: ние сме Държавна сигурност, тръгвай с нас. И оттам с кола бях закаран в сегашния партиен дом, в кабинета на Тодор Живков. И Тодор Живков ми каза така: романът на Яна Язова ще излезе, но крадеца няма да го закачаме. Освен че публикува непознатите до сега ръкописи на Яна Язова, Петър Величков прави много повече. Парче по парче той сглобява забравената й съдба. Превръща писателя в разказ, който днес да можем да разкажем. Писателят никога не смогва сам. Никога не смогва сам. Да утвърди себе си като присъствие, като ценност, като важно име в културния диалог на собственото си време. Писателят има нужда от други неща, от хора, които говорят за него. Яна Язова е поетеса. И не само поетеса, ми мисля, че беше писала Левски. Левски, Бенковски и какво друго беше. Да, точно за тия, за революционерите. А знаете ли къде е дума ти? Не. Отвъд гилдията, отвъд съсловния ангажимент да се мисли и да се работи върху литературно минало, може би е логично Яна Язова да не е особено популярна. Ясно е освен това, че литературна компетентност се формира от образователната система. Образователната система по ред причини не е склонна да експериментира и да въвежда подобни странни, все пак тревожещи персони в кадър. Говоря за свободата на учителското съсловие, за волята на учителя, доколко оцелява да бъде друг. И да кажа на учениците си: хубаво, ето ще се подготвим за матура, обаче искам да ви разкажа за Яна Язова. Както често се случва, и въпрос на лична отговорност е. От някъде насетне да има човек, който ще каже: това е много важно. Тоест, той е достатъчно сигурен за себе си, че неговото разпознаване на важното е адекватно. Тоест, той достатъчно харесва самия себе си и си вярва на собствената преценка. Ето аз казвам, че това е важно. Яна Язова е важна, хора, по някакъв начин, и аз сега ще ви кажа за нея. Житейската съдба, житейската история на Яна Язова, мисля, че това е най-голямото ѝ постижение. Това е най-сериозното и художествено дело, ще си позволя да кажа. Това не са просто събития, които се случват отвъд волята на индивида. Жизненият ѝ път започва от затънтено място, извинявам се на лом, поне тя така го възприема. Започва като Люба Ганчева. Тя е от хората, които, сменяйки име, сменят всичко. На 18 години има своите 5 тетрадки с стотици стихотворения и търси подкрепата на Александър Балабанов. Една от звездите в тогавашния културен живот, в тогавашната публичност, човек с изключителна харизма, както твърдят съвременниците, много добре образован, преводач, есеист, литературен критик, журналист. Историята им идеално покрива това, което знаем за Пигмалион и Галатея.
Мъжът ражда жената творец. Тя мисли за себе си, за Балабанов, като за увенчание, като за хора, чието статуи ще стоят една до друга на някакъв площад. Париж, 18 декември 1937 година. Мили Аксел, получих сега писмото ти от петък по аероплана препоръчано. Отвратена от себе си и от тебе, аз ти чета заплашванията, че щял си да ми отнемеш титлата. Какво разбираш под титла? Моята титла, скъпи мой, е едно лошо име. Това много пъти съм ти го казвала в моменти на върховно отчаяние. А тая титла ти не ще да ми я вземеш. Писмата и са наистина много интересен, на места разтърсваш документ, в които ще видите лицето за публиката и пропукванията му. Тези писма, голямата част от тях, тя не пише просто до Балабанов. Тя ги пише до бъдещето. Тя знае това, че някакви хора след години, това е фанатичната и вяра, мисля, че това държи жива и след 44-та година. Има една много мътна, много неясна снимка нейна от възрастното и време, в която снимка тя всъщност се крие, тя не показва лицето си. А човек, който е свикнал да живее в блясъка на славата, под прожекторите и изпитва удоволствие от това, потребност има да го прави, се свива в една стая, трака на една пишеща машина, мисля, към края на 50-те е остава напълно сама. В края на краищата се жени, без да дочака Балабанов. Целият свят, в който е вярвала, си е отишъл. Целият свят, който е бил нейн, я е изоставил. Може би мъчителна смърт, неясна, почти самотен последен път до гроба. Как да не потръпне човек? Как да не потръпне? Какво чаках и какво дочаках? I said, darling, I'll give you everything I got if I want.